При пожар след обедните часове вчера в монтанското село Дъбова махала, община Брусарци, са изгорели 19 необитаеми къщи. Кравеферма с разгъната площ около 450 квадратни метра, част от неработещо училище, голямо количество бали сено и 500 декара сухи треви и храсти. Благодарение на места на пожарните команди са спасени 32 къщи в Дъбова махала и съседното село Киселево, жилищна сграда до кравефермата и няколко ниви с царевица и слънчоглед в района на двете села. При пожара няма пострадали хора, спасени са всички животни в района. Обади ми се един човек около 15 часа, че горят сухи треви. Кмета вика и пожарната, че тук има пожар. Обадих се, изчаках пожарната, заведох ги на место. Хората беха почнали с подръчни материали да гасят. Почнахме и с пожарната. Трябваше след това да се премести в друг участък да пресечеме огъня. За нещастие пожарната загасна. Ветъра се усили, огъня префърли и оттам тръгна цялата беля. Да изпуснахме и толкова много пакости се случиха в селото. Местното население, доброволци, кой с каквото можа се притече на помощ, но явно не беше достатъчна.